Здравейте, аз съм ShadowHexy, както виждате днес играме Minecraft и ще играем един специален паркур, който изтеглих преди малко. Казва се Paradise. Ще има долу линк в описанието, който искам, може да се пробва. Както виждате, има version 1.0. Това е третата версия и оригиналната. Тук имаме Test Your Skills, няма какво да тестваме, направо да започваме Play the Game. Трябва да отида до там, така ли? О, добре. Значи да закрием ето така малко паркур. Сигурен съм, че ще има доста рейч. За жалост сега да мога викам както викна, не го правя. Така. Това се стои пред лицето ми, така ли? О, добре, добре, добре. Ами как да го скипна? Holy shit, добре. Надявам се тази музика да не е копирайт, предполагам, че няма да е. Между другото, това са сторива и няма как да ги мина за един епизод, тъй че... Еле, мале... Oh yeah! What the fuck? Holy shit! Паркур Парадайз 3! Woo! Една секунда. Трябва да махна облаците, много са грозни и да увелича малко чънковете. Защо са на толкова малко? Clouds, NC off. Това е друго, един скриншот така. Holy shit. I'm going down, hurry! Добре! Тази музика обаче нещо не ме радва. Чайте да я намалим. Нека бъде поне по-тиха, ако има някаква музика. Така. Ей, така е много силно, бе. Поне на мен е силно, па на вас, нищо на вас не ви трябва музика. Така, нека се цели. Добре. Да започваме. Ся. Натук, натам. Натук, натам. Така, нивото ето там, добре. Това е изи! Аз съм бро! Йей! О да, добре го. Ей, не може да скача наборо горе. Така, сега, на къде трябва ходим? Спирам музиката. Шито ню е! Добре, ето на тук. Така, така. Само дали трябва скоч? Я, дали няма да умра? Ох, добре. Близо бях. Леле лава, леле лава. Леле ще изгоя. Ху! И сега какво? Аз няма как... Оу. Оооо, левитейшън! А не, това е друго. Сатюрейшън, ето не беше ли левитейшън, бе? Ох, се та. Добре, сега трябва да минем от някъде другаде. Ей, от тук, ооо, през комина ние сме дядо Коледа, добре. Това беше много готино нифо. Така, тук има някакви специални магии. Трябва тук да се качвам. Ей, какво стана с телефона, бе? Млъкни, а изчезва тук. Бай бай. Надявам се да го направя всичкото от първия път. Искам тази тайна сила. Може да я взема? Jump Boost. Трябва някакъв Jump Boost само. Той за тук ти трябва, защото няма да мога да направиш иначе. Айто. Ей, свърши. И направи го! Направи го! Хора, правя го от първия път, елата са про това. Аз мисля, че съм ретард, ама съм скрит про, скрит талант. Добре, сега на къде трябва ходим? Как стигнам до нова място? Ами... Ей, шит бе. Добре, колко високо трябва да скоча, за да... Аха! Паре, добре. Схванахме. Трябва да се качим на върх Еверест. Само да има откъде трябва да се качим. Ей, шит, а моля го чува? Моля чува тука? Не! Ей, fuck you, бе! Добре, аз... Очевидно не знам как се... Използва това чудо. Трябва да намеря някакъв начин да скача по-нависоко. Добре де, няма ли някакъв начин да скача ето тук? Аз така не вярвам, че ще стане. Защото хем съм декадърен, хем... Няма ли тук долу какво има? Добре. Къде била цаката? То трябва тук да се мине. Оу е, така. Ей, пичове, let's do this. Ева с якото. Окей! След 1000 опита
Най-накрая го направих. Добре. Това е някакъв пъзел. Не така си мисля, явим сега. Слизаме тук. Ей, бай бай лайф. Не го оцелих. Ето си минувала. Добре. Слагахме му цяката на това. Където има нота, там се появява блокче. Така. Та глупост си правим път и нещо друго активираме. Да видим сега какво имаме нататък. Има още едно нещо. От тук. Скопче. Окей. Това не беше толкова трудно. Всеки мога да го направи според мен. А това какво е? Това от другата страна. Това е. Оу. Добре, това беше яко. Гледай. Ей, започваме с тия лок джъмповете. Чит. Те знаете ли колко съм добър? Направо ми се умира като чуя за тях. Уй-я! Добре, направихме го, без много мъки. Бау! Ка! И сега какво? Леле, ама чайте, ние не сме приключили, така ли? Леле. Уй-я! И още един последен. Той е готови сме. И сега какво? Добре, затова ли си изкачвах, за да сляза? Аааа! Мразя ги тест нива! Ох. Какво правиш, бе, за бо... Ай, чакай, бе! И сега какво? Аха! Добре. Хей! Ей, не успях да се кача. Сега. Трябва тук да скокна там и да се кача там. Окей. Това е изи. Така да скачат на... Хопа! Е, what the fuck? Добре, май му схванахме цаката. Аха! Добре. И сега... Големият фейл! Опа, направихме го, вау. Как така? Как аз го направих? Това там е било измамно. Аз толкова време му се чудех. Това го правим без спирка. Леле! Сега, няма да има фейлове, нали? Нали? Стига толкова фейлове. Няколко пъти фейлнах вече. Стига ми толкова. А, това е изи. Това е изи, бара го от първи път, нали? Ей! Дебе ми на устата, бе! Аааа! Излагам се. Помислих, че те с боцкат. Ама реално не боцкат. Тук да не се набацам. Оле, шит, лонг джъмп. Ей! Добре, вече няма грешка. Опа! Добре, няма грешка наистина. Ми сега трябва май да падам. А, what the fuck? Трябва да падам, мантрънки трябва да падам. А какво трябва да направя? Добре. Нямам никаква идея, но... What the fuck? Hell of the world. How the fuck това трябва да направя? What? Добре, пичове, тука нещо... Срещнахме проблем... Аха, и там има някакъв портал, който е обърнат... Проблема е, че то портал е на много шит място. Ей, това не е портал, това е вода, май. Fuck it. Хопала! So pro. Ей, какво стана, бе, защо така магна? Ей, тия магвени блокчета. Ай, не, дръж се. Петре! Стой жив. Аре, бе! Тука няма как да умра, проблем е, че това нещо ще ме дави за още 1000 години. Добре, де. Спри, знам, че като тичам трябва да спре по-бързо, ай, добре, спря. Ай, те са тука, падат ли също, не знам. Абе, аз съм ебат с мутаняка, често. Аааа, шит, затова ли толкова чаках? За да клопна просто отново в лавата. Ами аз можех и първия път да си го преплувам. Ебала! Ой, fuck it! Е, тука вече сериозно изгорях. Път го направих от първия път всичко като хората. Да видим сега. Абе, това е измислено порталче ли е, бе? Не е измислено, ооооооо. Прасваме в друго измерение, е, оу, еа. Ка, сега,
Да видим. Значи тук трябва да скочим на лянката. Ей, не стана работа. Ох, тия никога не съм ги могъл. Добре, направихме го. Сега от тука. Това май не трябваше го правя толкова далече, ама стана работата. Опа, ланга. Ох, те стълби. Стълби, толкова ги мразя. Добре, направихме. Тука малко уа маугли. Ето така. Опа, ланга. И добре, оцели го. Е, какво е това? Тиня! Помощ! Давам! Ни дей, господи! Хора, земята ме прибира за това, че много рейджвах. Да ни, вече съм рейджвал. Всичките ми глупости през живота. Ай, шидове, ай, шидове, не, а сега как да знам къде е така, пробай. И сега ще умра, нали? Сега ще умра, нали? Поне дай да скоча нога. Ей, добре, живяхме. Вау. А сега как мога се върна? Той има ли връщане назад изобщо? Еми. Fuck off. Bye bye world. Тя. Абе, защо тук ме спамва? What the fuck? Какво да не ми кажеш, че тук има начин сега да се измъкнеш, а? Добре, аз видях, че там има лиана. Ама да fuck, какво скача до тази лиана? Лиана. Ай, бутонче. Е, чакай, бе, това изчезва. И какво са? Какво да правя на това? Добре, какво трябва да направя с това блокче? Ах! Освен да се хвърля в лата, какво друго мога да направя? Друго бутонче няма ли ехо? Оф. Хари Потър! Ела ме, вземи сметличката, бе, брат! Тук няма излизане. Добре, да е. Еми. Освен да го спамя до живот, това чудо. И да... И тук... Добре. Ама че стой да е! Ау, брат, аз съм толкова бавен, че дори и тази направихме го добре. Опала. Сега сме нататъка. Браво, сетихме се. 100 години мислене. Го намерихме. Сега, целта е да не падам. Ох, мале, къде се ударих? Ай, не, тия, с тия таланчета ли са, бе? Оу, е. Оле, мале! Шага да клопна! Оу, добре, това така става. О, мале, тъкно щях да рейчкуитна. Да, им по това, правят ето там, Добре. Но тук няма повече скрити, шит, са. Ай. Чуе, няма да се разберем така, значи ме ковете, обаче искам да мина. Моля ви са, пуснете ма. Добре, в. Оле, хоп. Ех, точно това ли оцели? Добре, стана 12-то ниво. Пичове, това ще бъде последното ниво, което ще направя. Защото така или иначе вече си имам доста време. Естествено, клипът ви, който ще видите, ще бъде по-кратък, защото ще изрежа фейловете. Които са много. Пичове, мен гърлото ме заболя и други глупости. И трябва да почивам. Аз принципно не трябва да говоря много. Ама, добре. Аз го правя. Не ми казвай, че сега ще фирма тука и ще откача. Всичко да ви... Овда. Всичко да ви като овда. Сега време да оценим това. Ооо, добре, нека направим това ниво. Изглежда интересно, нека само и това направим. Така, така. Ще е хубаво, ако не го фелмах. Ооо, сукавле, Димитри. Добре, най-накрая. И ся, какво? Това нещо сили ли ми дава? Какво? Нещо не разбирам. Не, разгеля го направих. Така. О, ланга, бум. Оф, защо и вътре и вън и навсякъде трябва да има паркур? Защо няма един любезен път, една пътечка, на която да ходя? Защо?
Защо е измислен паркура? Защо хората трябва да се мъчат? Като могат просто да ходят и сега на къде? Ей, това ми скара къл, добре. Пичове, да тук приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало нивото. Ако е така, мога да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си мислиш клип. Бай-бай!